Тя удари пето ниво по скалата на виновнометъра! Гъмбол, Дарвин, как сте хора? Привет! Рич? Ти ме нарече Рич, сякаш не беше сигурен ли? Ха, аз Рич ли казах? Ха, съжалявам, аз имах предвид твоето име. Което е? Което е? Роб! Името ми е Роб! Роб! Естествено, че да, съжалявам. Ей, виж сега, страшно бързаме, но скоро трябва да излезем и да се видим. Ще ти звънна, приятелю. Нямаш ми телефона. Изобщо не ме помниш, нали? И това е поредното празно обещание! О, не, не това. Просто сме разсеяни, защото... беше много смешно. Виждаш ли дупката? Дарвин! Не е за вярване, че го направи! Какво? Не си спомням.